Това е кадър от Софийския пазар. Правен е няколко години преди Втората световна война. Образът е представителен за цялото българско селячество, цялата българска цивилизация, която е земеделска. Калпака, ризата с късите ръкави, прилепналия панталон. Не са потури. Това е бутушите долу. Това е облеклото на римския легионер. Няма никаква промяна от тогава. И цялото това самочувствие на човек, който е силен, който владее обстановката. Вижте как се облегнал се, леко, но в същото време е пъргав, може да скочи всеки миг. Пуши с чебук. Както генерал Макартър. Не папирос. Още по-малко до дъвчето, и нещо подобно. Този човек представлява, може би, българската цивилизация с нейните най-добри черти. Работливост, практичност, издържливост на крайни лишения и годни за дела, ако осъзнаят тяхната необходимост. Това е човека, който изнесе 12-та година, 13-та година, 15-та, 16-та година. И направи абсолютно всички на парцал. Тук нашите многословни съюзници и приятели. Сега да се говори срещу българското селячество, да се нарича някой селянин, това значи да говори срещу България, да говори срещу нашите корени. Моят дядо е селянин. Всичките сме селяни. Всички трябва да сме горди от това, че имаме непосредствена и прака връзка с земята. Това е източник на такава сила. Сега е редно да си посредник, да си компрадор, да си представител. Това са нищожества, които се опитват да заместят истинските големите ценности на нашето битие.